продадат тия дети на контрол. Храсти, капини... Е, дай, затавени са, не се ползват. Се казва всяко зло за добро и самия факт, че планината Беласица беше дълго време по някакъв начин недостъпна за голяма част от хората, включително и за местните хора, направи така да се запази много ценната и природа. There are pelicans in the lake, flamingos, cormorants, and more or less there are 315 different kinds of species during the year. So during two migration periods, a big number of birds come in, especially in spring migration and autumn migration, which is now, this time of year.